И здравейте, хора! Това е епизод 2 на Case Opener. Днес започваме, за да отваряме кутии. И мисля да отварям днес тези кутии, защото се струват 5 и имам по-голям шанс за лилаво, за червено и за нож. Затова мисля днес тях да отварям. Колко пъти мина бум АВП-то. Между другото, от този кейс най-якото нещо според мен е P90. Това е най-якия скин на P90. И за малко да го спечираме. Вау! И са горе-долу скъпички нещата. Yes, АВП-то. Вижте, струва $24 и дори е файл тестът. Ако беше Factory New, представете си, някъде към $30 може беше. И съм си избил вече двата кейса. Днес може би ще направим малко контракти. И може би един джакпот. Казвам може би, защото не съм сигурен. Ако загубя както загубих миналия път всичко. Когато си играх оф камера. Смисъл, аз почнах поредицата сред като си изгубих всичките неща. Имах 4 ножа. Имах дело неща, бях голд нова нещо си. Голд нова май едно. И изгубих там 3 ножа. Едно АВП Lightning, което беше $166. И така. Малко гадно се получи, ама... Чай да пуснем малко звука на играта. Ей, мина нож. Оранж дедопад. Няма да отварям вече този кейс, ще направя няколко контракта или джекпот. Не, контракти про. Чакай тук, нямам доста. Thank you.
Гардиан? Не-е-е. Ховскин. И горело. Давай. Така, сега би трябвало да имам за... Мисля... Не. Давай. Red Laminate. Става. Сега ще направим един джакпот. И да видим дали ще изгубим всичко или няма да изгубим всичко. А стига толкова. А не, чакай. Слушай още. Не, това. Това... Ай, стига толкова са. Моя шанс за сега е 95%. Аз загубих 3 ножа и 2 и 3 АВП-та по 90 и колко беше? И 6 или 8% възможност аз да спечеля. Беше много гадно. Езуе. Печера. И сега виждате, че вече инвентарчето бум шакалака пълно с работи. Аз съм Silver 3. Сега кой кейс да отворим. Искам това. Бравото. Той ми е един от любимите кейсове. Shut up. Колко близко до фаер серпент и до нож. Най-стига. О май гад! Базикаш ли с мене в игра? Дай ми яко ето и да си ходим. Това е брутално. Дезерт Игъл изобщо не е як. Ама като е... The best. И доколкото знам е... Някъде към 80 кусор долара. Защото е само от кейс Браво, а те вече в CS редко. О май гад! О май гад! 141 долара! О май гад! Е, джиджи! Еми, благодаря ви хора, че гледахте. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк за Fire Serpent-а и... Се абонирайте за още такива видеа и чао!